Откола е имел един сын. Оженил се, жената му е умрела. Останало му е едно женско момиче. Човек му се е и кинджие оженил. И кинджие и жена на я довела едно момиче. Сега оженил се, зафатил се момичета да се карат, да се мажат. Жена на я раклала, това са момиче, където я води. Я и сай не може да го теглю да се карат, да се мажат. Където искаш я води. И човеко ни е завел тогово момиче, на Балкана на я отвил, взели едно пещаника леба, айде казам, ще даме дърва да сбираме. Отишло се на Балкана, моркнало се е, тамам казам ми рекла, сега ще спиме, събален ще останаме, дърва ще сбираме. Оставили я на момичено едно пещаника леба баш от жена и бубайко му се загубил. Момичено е станало събале, бубайка му няма. Взело да плаче, взело е, огланело му се, взело е лепка да очика, да вземе лебон се е зафатил да се текерлендесува, лебон, пещаником лебон. Той се текерлендесува и момичено отзад го е тушкало лебане. Вървело се, отишло е пещаником, воданецо е умело, на воданецоно. И момичено отишло после лебана на воданецоно. У воданецоно немало неко трога. А чук се было капаене, момичено е влезла, вътре, взело е метлено, замело е, тем изгледесало е, вечеро е сварило, всичко не нагодила, ага се дошлала джиняна, нами по три и сайка на сторина и какво не оставиме, пък какво те ми знайдаме воданецосо. Ага сетна излезло момичено. Казам, ти откъде дойде, сей, моя бубайко му остави. Дойдеме дърва да сбереме, остави му, бубайка нема и я на тузика. Лево шуте керлендеса и я с лебата барабар на този дойде. Тамам казам. Ама взело да плаче момичено, моркнало се, взело да плаче, я бубайка що. Рекла се отрихиш на мой плака, ичто на мой жилдесова, на и тебе, защото проводиме на бубайка ти. Събаля на кой късмик, ага станаме, защото порукаме на и тебе. Ага порукаме, ага бела на вода ми ним да турукаме. Черна на вода ага ми няма да турукаме, жълта на вода ага ми но и тога защото порукаме. Черна на вода е минула, бела на вода е минула, жълта на ага е дошла, порукало се момичено, дошло е момичено и токнало е се на водон. Момичено е станало сърфалтон. Айде сега казам, на и тебе сега защото потата ще ти кажеме, на къде да вървиш, правай се казик пота върви, бубайката и майко ти ще найдеш. Момичено се е коил десало на потане, ага е вардесало на коштона, ага е соведала, те се сборкало, момичено е алтон. Жена на аналъкони взел да къскандесва момичено. Ръкла е на челекана и мусо момиче, айне на место ще я отведиш, айне ще я оставиш и мусо момиче и съй да стане. Тама ми ръкол. Отвели и тойно на момиче, женой на момичено, и той я айне остави леба, и той се ставаля огланела я, и тя е взела да очика леба, лебон се те керландесъл права на воданецоно и отишъл, и тя после го е тушкала, ага и отишлала, воданеца на ячък, няма неко друга, влезла яма, нещо е ни е створила, нещо е ни е правила, ни е замела, ни те ми издадесала, ни вечера е варела, нещо е ни е створила. Ага се дошла ладжиняно и тя е излезла на мейдан, кнающешка за мейтузите, откъде дойде, сей, бубайко му остави, взел да плаче, на мой плака, казам, защото проводиме си на бубайка ти и на майко ти. Тога е взел ръкла Исо, tu сега спи, събален, защото порукаме.
белана вода гамини, нем да топорукаме, жълтана вода гамини, нем да топорукаме, черна вода гамини, нещо топорукаме. Тогава се порукала, черна на вода е дошла, токнала е се нозе, момиче не станало черничичко. Ага, момиче взел да плаче, видало се черно, и рекла, на мой плакака съм, нещо проводим права и сога си каквото фати, шудаш на майко ти, на бубайка ти. Ага и отишло на майко, но и на бубайка, не? Видала се на кое черно, жена на сой, я се изилдесала. Вот е това су момиче Ейсай, пак моя су момиче Ейсай. Я не знам, я рекол си леко. Вот Ейсай, вот Ейней. И масало су свърши.